Чакайте сега, аз трябва да мина най-отпред, защото нататък гърджето е най-хубаво. Да. Добре, той да контролирам. Без контрол не може. Вашите аплодисменти за групата на Селско Петков и за вас, и за всички нас. Селско Ласко Фолов! Разработката Смарданска ръченица и петролен оклон. Изчакваме да дадат знак, дали са готови. Айде!
Чакаме да видим дали ще са готови. Добре, вашите аплодисменти. Пускаме следващото. Да. Вашата група ще си получи след финала подаръците. И не защото не заслужавате, а защото дойде нашият край и за да не бавим и за да може да кажем две-три приказки на всички, бъдете търпеливи. Искам още веднъж да изкажа огромната си благодарност на вас и на всички тези прекрасни преподаватели. Благодаря ви. Благодаря за огромния труд, който всички вие положихте да довършва днес този наш общ празник, британско надиграване Балтско 2023 година. Благодаря за огромния труд наистина на всички вас. Много мислих как да завърша днешното надиграване и реших да взема един цитат на един мой много любим професор Атанас Земов. Народен отговор на изчезването на българското
официалният обществен живот. Колкото повече видимо се обезбългарява България, толкова по-силни стават процесите на спонтанна съпротива. Голям и нарастващ интерес към народните танци. Демонстративното хоро пред Народния театър, порив да веем байряка от все по-високи пилони. Демонстративно показване, че не искаме да се откажем от българското, каквото ни се натрапва съзнателно или инерционно вече близо половин век. Това е историята за обезличаването на историята. Опитите да бъде подменена българската традиция и българската ценностна система и българската култура с привнесени западни и не само и доста ориенталски, впрочем, модели, форми, музики, изкуства и филми. Предизвикват обратна защитна реакция чрез все по-силно вкопчване в проявните форми на традиционно българското, каквито са, впрочем, народните танци. Събираме се да се хванем за ръце. Нашият народ малко неосъзнато, даже подсъзнателно, има много силна потребност от задружност. Това е един порив да се чуе и види колективната воля за опазване на българското. Държава без национална памет е обречена на изчезване. Потребността на един народ от памет и национална идентичност, от съхраняване на неговите ярки творци, образи, произведения е силен порив, който не може лесно да бъде смачкан в папките на някоя фундация или някоя криворазбарна цивилизация. Професор Атанас Семов. Благодаря ви, че бяхте заедно. Очакваме ви тази вечер от 19 часа отново заедно. Благодаря ви и на добър час на всички.